И така, здравейте, приятели, не сте Снейк и Мони и той е направил този мап, затова той ще ви обясни правилата на този мап. Айде, обяснявай. Трябва да копаем този сняг с лопатите си и който падне в една от изкопаните дупки, умира. Под снега има лава. Искам да те питам, можем ли да се убиваме? В смисъл с ръце ли? Да се убиваме изобщо. Не. Почвайте просто. 3, 2, 1, старт. Ето така се прави. Добре, а са лопатите? За лопатите ли? Може и с ръце. Помислил съм за това, ама не мога да направя още лопати. Аз не знаех. Трябва двамата да се прецакваме. Да. Давай. Окей, 3, 2, 1. Не е честно, ти си с лопата. Окей, аз ще си я хвърля в лавата тогава. То се чу как изгоря. Чао, лопатки. Защото ние ще се утряме в лопатките. Измамки ли? Как щупи кобълстона? Не знам, защото е бил дочупен малко. Ще те убия. Ей! Може и така да се бутаме в дупките. Ще удара. Стопка. С нежни топки. Мога да направя такъв мап. Аз даже съм направил! Не бе, това са конски топки. Нали ела тука! Нали го знаеш? Нали знаеш слаймбол какво е? Да. Това са конски топки. Типа. Айде, пуквай. В името на конските топчета! Умираме, куче! Умираме! Не, нямаш право! Нямаш право! Ти ме удари няколко пъти, аз един път. Това е можеш да го бутнеш в тия. Окей. Ама без толкова. Айде само копаене, без бутане. Окей. Става. Добре, 2 на 1. Ще ме ученичиш топките, бе! Не! Топки! Топки! Конски топки. Ще те оцелят твоите топки. Конските топки на Мони. Той има толкова големи. Като на конче. Като на конче. Кобълстон. Ела тука. Аре, кой ще умре първи? Ти умря. Ти мреш. Не, Мони try to swim in lava, Ники try... Ти първи умря. Къде си, бе? Ти до секунди се появи. Айде, отивай. Чакай! Давай, няма да те убия. 3, 2... Каза само копане. Конски топки. Аре само копане, без да се отграме. Ха-ха! Заптане на улицка. Знае къде. Здрасте, приятелче. Къде си, бе? Готин ли е Хелоуин скина? Да. Аре, без да се катериме по камъните. Хайде, ти оправиш това, а не аз. Ей. Кой ще умре първи? Защо? Без исках. Нищо. Аз умилих, че нямаш Wi-Fi. Добре. Решаваш рунд, ако искаш. Да. Айде, бе. Стига, бе. Не ме би. Добре, айде. Don't hit me. Don't hit my face. Talk to my pal. But. Ела. Няма. Казах ела. Ела ми ти. Ти ела. Да. Еха, аз са ти права компания. Къде си, бе?
Айде! Аре, ти... Бия! Аре, пъбъпа! Jump attack! Jump scare! Jump attack! Ще видиш, че понарчи малко. Негърско лененце. Ела тука, мангалче. Да, намери кой да го каже. Но не с негърското лененце скин. Ау! Пупай! Кое бе, кученица? И знаеш, че го казваме само в клипа, не наистина. Аз не снимам клип. Какво? Аз не снимам клип. Снимаш. Не снимам! Да, бе. Снимам споко. И така, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за каналът ми и до следващия клип. Чао!